Добър вечер. Google Street View е технология за безплатно разглеждане на местности и улици, заснети като панорамни снимки. Американците не са подозирали, че заедно с снимки на домовете им, Google улавя и домашните безжични мрежи. От тях компанията е придобила неправомерно имейли и пароли. Германците също скочиха също снимките в Google Street View. Номерата на къщите и автомобилите бяха заличени по искане на гражданите, но във Франция Google отнесе солена глоба. Дали имаме поводи за притеснение и в България, където допреди година колите на Google също снимаха? Предстои да разберем, а междувременно две страници във Facebook станаха хит с колекциите си от родни уникалности, като например това уникално паркиране, уникалности ловени от камерите на Google. Страниците са озаглавени Google Street Series и Google BG View. Най-новите съкровищници на националните ни особености, уловени по вечните пътища и улици на България. Ако повече хора, разхождайки се из България чрез Street View на Google, това, което забелязват, което сметнат, че е подходящо за страницата, да го пуснат, за да може повече хора да го видят, или да се посмеем, или да видим какво не е наред около нас. Сред находките са стар компютър и пералня, комплектовани 2 в 1. Находчив търговец от столичен квартал дава под наем коси и прически. Контейнерите за буклук у нас са и гимнастически уреди. Най-подходящото място за паша на свиня майка е улицата. А Пловдивското авеню Възход трябва да е ярка червена точка в да изчистим България за един ден. Има някои, които ни пишат, че в тази страница има само простотия и само грозни работи качваме, но като се замислим, в България това е действителността, нищо, че в повечето снимки са от ромските квартали. Google е запечатал разходките на самотни дами по възлови пътни артерии в страната. Смешните и срамни сцени в Google Street View не са българска запазена марка. Хиляди улични снимки от целия свят също са хит в социалните мрежи. Но се оказва, че традиция в родния лайфстайл става показването на конфигурации с пръсти винаги, щом нашенецът забележи камера. Ако и вие попаднете на интересни мигове, уловени от камерите на Google, изпратете ги на Момчил и Михаил във Facebook. Ако миналата година колите на Google са минали и през вашето населено място, проверете дали случайно не са ви снимали. Аз тествах тази възможност и открих как миналото лято съм водил творчески, разбира се, разговор с оператор Иво Иванов през градата на BTV. Благодарим ти, Борислав Лазаров, на живо за услугата Street View.